Здравейте на всички, казвам се Ивелин Михайлов и искам да покажа мястото, нали, ужасното място, където бяха затворени депутатите на партия Величие и Дарин Георгиев, нали, къде беше затворен като лъв в клетка и не може да излезе. Полковник Марков каза, че е хамбар. Показвам. Да, сега има и други хора, които съм затворил тук. Да. Те се молят оковани с белезници. Нали, хамбара. Аз не знам полковник Марков дали някъде е виждал изрисуване по стените по този начин. Да, това е Емо, той е бивш полицай. Затворник съм цек. Да, обаче вижте сега. Ко се извинява, може ли само да се мръднеш? Това е вратопрозорец, който няма ключалка. Явно, сега, дали защо го казвам това нещо? Да, вижте как се отваря. Явно Дарин може би има някакъв проблем следствие на военната служба, ако едното раняване е в главата. Да не знае, че е да вижте. Той тук е 1, 2, 4. И могат да избягат от тук. Ето това са други хора, които... той ще го покажем. Тези, които сега в момента са затворени отново. И вижте, трябва да знаете, че винаги полковник Марков и Дарин Георгиев говорят истината, а Виктория Василева не е дошла, защото се притеснява, че и той е на нулев етаж, нали? Не, полковника наистина от тук, ако скочи, може да си изкълчи крака, защото той е тежък. Не, но той е каратист, той го дига високо. Така че, това е хамбара. Да. Това е хамбара, в който са затворени. Много тежко място. Мисля, че е някакъв зандан. Чакайте, само ще покажа поне гледката. Да. Поне, защото има някаква хубава гледка. Поне са гледали природа, докато... Малко водичка не да. 4 часа. Моля ви се, разпространете го това място, за да се види. Това е невероятно разкритие. Дайте го на всички медии, да се види къде бяха затворени депутатите на партия Величие и полковник Марков. Истината е, че наистина 3 от 4 часа се пробваха да го дигнат по стълбите. Накрая извикахме черен товарач, той го вкара, защото има 300 пала. Това е нивото на хората, които когато ги хванат да лъжат и вижте какви неща съчиняват. Пращайте им съобщения, нека усетят народната любов, заслужават го наистина. Поздравления, защото са издържали 4 часа и Дарин ги охранява да не им направи нещо по-тежко, защото наистина е трудно да се излезе от тук, направо невъзможно. Трябва да натиснеш ръчката нагоре, да я дръпнеш така, нали, нагоре и да отвориш само, защото няма заключване по някакъв начин. Моля ви се, разпространявайте го, нека всички българи в България видят този ужас, който са преживели. И сега не знам дали Дарин Георгиев ще има нужда от клиничен психолог, който да му излекува травмата от това задържане, което е било тук. Хубав ден желаем на всички. Чао!